9 години. Той скита се. Бездомен, без сън, без покой. Под вънкашност чужда и под име ново и сърце порасло. И за кръст готово и носи съзнание, крепкост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една всеобща ближна веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше мой брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост. И като отшелник живееше в пост. Горите, полята познати му бяха. Всички пътеки кръкът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас. Хижата го знаеше и на всеки час. Вратата и за него отворена беше. Той не се боеше, под небето спеше. Ходеше умислен, сам си.